Това е къщата в Милия Рудник. Вижте школата. След половин час насад ще тръгнат за Англия. Кой ще ми направи? Колата с десния волан. Ето бидоните ракия. Те дядо прави. Тук куци. Тук надолу създаш. Ето чинка вътре. И градинката. Тук отпред. Ще има една малка диня. Тук е асмата. Тук е нашия етаж тук. Както виждаш, асмата ходи догоре, догоре до тавана. Туалетната прозорца. Сега слезам по стълбици. Тук баба готви прави тиквички. Просто се влеме в къщата. Тук готви. Поставя масло. Тук си ми е забити и тя ми е чините. Тук е банята. И кинефа. Тук се отваря прозореца. И отвън се вижда всичко. Сега ще го... лекичко ще го затворя. Сърбия 5 часа пътуваш. Тук влизаме в хола. Снимки ли правиш? И дядо. Здравей. Здрасти. Валя, здрасти. Здрасти, дай презапаски. Добре. Чинка, какво ще Здрасти, Валя. кажеш? Как Здрасти. вам повеченки? Добре. Ще му дам аз. Сега, Кажи. снимките. А? Тук дядо Гьона. На кайтата. Това не е Дагиона, това Кой е е? Дядо Венчо. Извинявай, тук дядо Менчо. Тук снимките. Тук е леглото на дядо. Тук е дето аз спа, където чужи. Тук е телевизора с Дай, часовник. Мичо, дайте ми книгата на нещата. Като гледаш е един, Дай, не е интересно, има един Иван Манев. 2 без 17 и че ще тръгва някъде към 2-2,5. Дай, Венчо, наво. Ето е хладилника. Ей, сега, той, това е неща. Печката и отгоре това Да, зимата. интересно е. За който се от село е интересно. Чао. Ето ме дръжте. Чао. Чао. Тук вече е другата стаичка. Другата стая. Тук като цъкнеш, водата даже тук по принцип. Как по тия мишки, макар е. Тук е микроволновата. Опа, рекията пак. Вълновата. Сега ще изгася лампата. Изгася. Дядо. Чико! Как се казваше, он дед ли донес доматите? Ангел! Ще Ангел ни донес домати от село. Тук масичката, тук ми е раницата, дети държа. И диванчето тук. Това ми са нещата, уредбата. Снимка с Чичи Бадора. Повече снимки там горе. Котелчето. Тук вече ще покажа и тази стая. Тази стая събират дърва за зимата. За зимата събират дърва. Мони тук където нарисува един готвач. Ето тук. Тук тези всички дърва са за зимата. Горят ги и... тази стая. Тази стая ще изгася.
Ще я затворя. Тук вече е набавя спалната. Тук в телчето. Чарджер за iPad-а. Тук е набавя шкафчетата и телевизора да гледа. Слави Трифонов. Там на гардероба. Тук. Аз съм килит. Нас Чичко. Тук вече се отваря шкафа. Се отвори и ето набавя носим Ролос от Америка. Сега това. Сега ще го затворим. Ето набавя спалната. Носи от шкафчета. Ето и моето име на моето. Като двамата с моето тук, той спи там, пък аз правя при дядо. И тук спи моето от тази страна, баба от тази страна и долу. Тук огледава за нова деца. Прави там огледалото. Поле винаги го дрън с главата, макар е. Прозорца. Перфектно се вижда градинката, всичко. Всичко се вижда. Сега ще излезете, че ще ви покажа. Сега тук другата баба стаята, дето ши. Ето дето ши баба. Вратата се затваря. Компата, картата на Европа. Чичо започва в София, тръгва нагоре и ферибота го фаща в Франция и ето Лондон и ходи тук надолу и Саутхамптън е тук. Ето тук. Ето мивката, си ми ръцете. Много снимки има. Тата има, не. Какви хубави снимки. Сега ще излея тук. Тая нова баба извика майстори да направят нова мрежа на врата. И друга. Хубаво верти, само ще отворя мрежаната. Айде двора. Ето двора. Тук има домати. Тук има чушки. За дядо. Може да са пърливи, може да са пърливи. Тук вървя по пътечката и тук маслото прозорно на чича. Начинка в рождения ден. Тук има краставици. Това е голям краставец. Вижте ли? Ето тук. Краставица. Виждаш домати. Тук не знам какво стили, мода е пепер, мода е нещо, не знам. Продължават краставиците. Продължават. Ето виж, от прозорец дето покажах на баба. Спалната. Че още червени чушки. И червената чушка там. Още чушки. Вървя по пътечката. Сега ще ви покажа. Какви червени домати. Виждате ли? Много хубави домати има. Има много домати. Тук съм минал. Още неща растат, ама не знам какво. Ще има обратно по пътечката. Минавам. Отварям бараката на баща ми. Вратата са блъсна леко. Но няма кам, той четири. Ето. Тук за барака са кам. Тати инструментите. Инструменти всичко. Ето и нещо ползваше. Забрави закон, примерно като сложи тук метал или алуминиум. Да го глади. Не такова, я знам. Ето тук зад вратата. Това нещо. Тук е машина, дето тати прави. Ще покажа леко. Така минавам. Тази машина. Ще го питаш какво е, като ти покажа видеото. Тая машина тук са режи, тръби, примерно метални. И тук на той нещо. Баща ми правише. И тук имаше още на нещо от друга страна ми правише бейсболна палка. Много хубава. Като отидем в Америка, ще гледа. С 3 черти на Адидас.
Тук продължават инструментите му. Тук всичко е закачено на стената. Закачено и дядо направи този нов рафт тази година, 2012. Сега, тук е баща ми. Още неща има. Още неща. Чакай. Отворя и другия. Има дрелка. Има някакви лагери, ама не знам що. Дрелката, ето е дрелката. Долу има сендър. Така се казва на английски. Някаква шкурка. Не знам, но... бараката. Някакви яки закачено. Сега ще ви покая. Къде държат? Ах, то той има още домати е. Ето виж. Къде? Държат. Сега ако мога хапи един пахлок ще попадна, ама. Ето виж колко компот има. От ягоди има колкото искаш. От праскови, от кайси. Ето ягодите. Ето лютеницата. Ето има празни буркани, има зели, има боб. Има кисели красички правят. Това не знам кой е там, да питам. Има много имат. Ето тук всичко. Тенджерите ви гори. Не знам каква е тази машина, ама... Ето картофи на земята имат. Тук за вратата, ето верига. За коя е? За мотор. За мотора сигурно. Ето скапан сега. Дядо ми Вълчо го е правил. Ето скапан. Лично той го е правил за плахоци. И като ги фани ги дави. Има едно нещо тук. Той сега. Ето и нещо. Го върта назад и го закача и тук има едно нещо вътре. После мишката кадой го удари, той нещо се затваря и опашката му остава отвънка и го боли. Така. Сега излизаме от тук. Продължаваме градинката, гледаме. Тук са доматите. By the way, I'm talking Bulgarian because I really don't know, but tomatoes. Ето домати колкото искаш. Tomatoes, all you want. Really? No. Shit. Come on. These were the raspberries. Това бяха малините. Изсъхнаха всичките горките. Кара ях колкото мога. Ай сега. Ето от остатъкът от градината. Горе мама е простирала и третия етаж, и втория, и първия. Сега вървим. Ето магданоза. Или гъзно какво, не знам. Поче ето малко болия, но има пълно с буркани, колкото искаш. Там съхне нещо, ето вратата, дето бяхме, забравих да затворя. Затварям я. Чакай, дигам, затварям. Сега ще го кажа. Ето другото коридорче, ето се влиза. Така правиш. Сваряш. Отварям. Моите се прибраха. Малко яя! Това в момента се прави на плажа. Ама това дори беше. Къде мама? Къде мама? Ама сега Къде е... е? Блока ли? Гога. Сериозно? Гога. Тази Какво правите? Сега ще се договорим това. Ето който коридора почва с столбите. Ето столбичките. Найката. Обувките ми. Ето на моите обувки. Генералния Адидас чехли. Сега тръгвам. Ето отвънка. Варелите ракия, колата, сневон. Продължавам нагоре. Ето това вече тук е нашия етаж. Втория етаж. Някакъв път задълбачия тук. Задълбачия тук, където ключавам повечето пъти. Някъде тук. Но той е ето го ключа. Вътре тук. Това ключа има. Тук мога да цъкна лампата. Вече я цъкнах ми.